Кирил! Даде фан, да го видим това нещо за себе, га си да остане в пълна му да... Да се взим на старите му да чум, ни куси, ни нищо. Да да му набери нека. Абе, за паракитна има горе, бе! Не, паракитна е в празноглав, има една глава за него, бе, чедо! Време! Да, празноглава, уни! Чур, момо, празноглава! Тия моми слушат там и са богати, бе, стока има, бе, чедо! Под празноглавата он иска. Ке си оди цел живот, Ергени, ке си оди. Сакам, тете! Мома, празноглавка, не искам! Абе, и ти си празноглав, ама! Празноглавка, празноглавка, ама ти има стока, бе, чедо, бе! Богати са, бе, и много суша, бе! Не искам, мома, празноглавка, хездата! Тогава отрекитна си. И му и пръстите една. Време ти е. Стари татко, стара майко, дума на две нема да връщаме, нема да цепим. Така си е. Шо ме, момаче, да карам, че аз карам, стара майко? Оди си, взимай, да се развеселиме. Гренувам, гренувам да взема. Ако не плантиша, момата, ке я крадеме, чедо. Айде, стара майко, айде, стари татко. И вие, комши, ще се врина с булка. Касмет, касмет. Айде. Айде, Айде, Лиле, на тука!